Така ста хора. Днес ще играем с този човек. Маркос! Точно така. Ще играем с Маркос на Hate Online и се надявам да ви хареса видеото и Не забравяйте да чукнете камбанката и да се присъедините и да станете наш член. да, хора, Маркос няма канал в YouTube, но той ще участва в моя канал. Мога да си направя. И не забравяйте едно. Ако днеска мога да играя, ще им спукам нервите на Боян и Митко. Направо ще ругая. Така нататък, хора. Може и после да играем малко Among Us. Among Us! Не го забравя ли, бе? Никога. Among Us как ще го забрави, брат? Хора, това ми е най-добрият приятел от училище, че да няма тук някои други да ме чуят. Ура! Марков вози на конче, се едно се качваш Некто Сузуки. у Ферали. Давай газ на Макс. Ще снимам. Кога ще снимам? Кога, Марков? Скажи кога? Ще снимаш, когато? Кога ти даде майка ти? Да, когато даде майка ми. Много съм. Много съм. Какво? Мило ли? Не, бе, просто ще пуснеш клипа, като мога да играя. Така. Така да. Така нататък. Хора ще го чуват още. Чу!